Влиянието на антикултовите групи върху правоприлагащите органи. Трагедията в Уейко, която се случи през пролетта на 1993 година, остави дълбока следа в историята на САЩ и продължава да предизвиква разгорещени дебати. Това трагично събитие, което доведе до смъртта на десетки хора, включително деца, беше не само национална катастрофа, но и ясен пример за това как антикултовите групи могат да манипулират правоприлагащите органи на демократичните държави, превръщайки ги в инструменти за потискане на правата на човека. Основата на трагедията е положена много преди началото на обсадата. В центъра на събитията беше религиозната група Клонът на давидяните, ръководена от Дейвид Кореш. Тази общност мирно живеела в ранчото Маунт Кармел в Тексас, придържайки се към своите религиозни вярвания и не нарушавайки никакви закони. Групата обаче става мишена на агресивна информационна кампания, организирана от антикултови активисти. Методите, използвани срещу давидяните, като етикетиране, дехуманизация и вина по асоциация, са класически тактики, използвани от антикултистите за преследване на целеви групи и извършване на информационни терористични атаки. Подкрепени от медиите, антикултистите умишлено демонизират общността, представяйки я като опасна секта, обвинявайки я в насилие над деца и незаконно притежание на оръжие. Въпреки изявленията на шерифа, че не са открити доказателства за малтретиране на деца и предложенията на Кореш към органите на реда да дойдат и лично да проверят оръжията и лицензите, умишленият тормоз над давидяните продължава. Последиците от влиянието на антикултистите. Антикултови групи, използвайки методи за дехуманизация и етикетиране, умело имплантират в съзнанието на обществеността и властите образа на Кореш като опасен лидер на култ. Тези фалшиви наративи стават основа за действията на правоприлагащите органи, които в крайна сметка водят до катастрофални събития. Значителна роля за ескалацията на напрежението изиграва антикултистът и депрограмист Рик Рос. Неговите препоръки и влияния върху служителите на реда водят до провеждането на операцията в ранчото с прекомерна сила и агресивни методи, обикновено запазени за въоръжени терористи. В резултат на неговото влияние, правоохранителните органи изоставят мирните преговори и преминават към тактики, които включват агресивен психологически натиск върху обсъдените, допринасяйки за трагичния изход. Федералните агенти, манипулирани от антикултисти, избират тактиката на динамичното влизане, което води до насилствена конфронтация и в крайна сметка до смъртта на 76 души, включително 25 деца, бебета и малки деца на възраст под 3 години. Задълбочен и подробен анализ на инцидента е предоставен в документалния филм «Въздействието». Резултатите от тази трагедия са катастрофални не само за участниците, но и за цялото американско общество, което наблюдава обсадата на живо по телевизията. Доверието в правоприлагащите органи и правителствените служби е сериозно подкопано, а събитието се превръща в символ на ерозията на демократичните ценности на САЩ. Трагедията в Уейко е ярък пример за това как антикултовите организации могат да се възползват от правоприлагащите органи, за да постигнат целите си, причинявайки значителна вреда не само на отделните граждани, но и на страната като цяло, като подкопават основните демократични устои на държавата. Тази трагедия по същество представлява акт на геноцид, извършен от антикултисти чрез ръцете на властите и правоприлагащите органи. В резултат на антикултовата пропаганда и манипулативното им влияние, правоприлагащите органи, които трябваше да защитават своите съграждани, се превръщат в изпълнители на нечовешки действия, сравними с нацистките престъпления. Един от най-тревожните аспекти на тази трагедия е как умело антикултистите успяват да промият мозъците на служителите на правоприлагащите органи, като ги карат да възприемат невинни хора като заплаха. Федералните агенти извършват физическо, психологическо, конституционно и съдебно насилие срещу американски граждани, които са започнали да презират и дехуманизират като членове на опасен култ, поради манипулации от страна на антикултисти. Критичният въпрос тук е колко опасни могат да бъдат такива манипулируеми индивиди, когато им се даде властта да вземат решение относно използването на сила. Влиянието на антикултистите не се ограничава само до САЩ. Подобни манипулации се случват и в други страни, където антикултови активисти, под прикритието на общественото образование, активно проникват в правителствени, съдебни и правоприлагащи структури. Те изнасят лекции и предоставят консултации на държавни служители и правоприлагащи органи, включително полицейски академии и управление на силите за сигурност, където заклеймяват религиозни и социални групи като заплаха за обществото и гордо се хвалят с влиянието си, като същевременно нарушават основни демократични права. Ето цитат от един от лидерите на антикултова група в Русия. От много години сътрудничам с правоохранителни и военни агенции, изнасям лекции пред персонала за същността на съвременното сектантство, чието познаване е изключително слабо в обществото. И това въпреки факта, че църквата отделя най-голямо внимание на антисектантската дейност. Занимавам се с този въпрос вече 30 години. По време на лекциите си често обяснявам много на кадети, служители по сигурността и военнослужещи. Новопашин.
Подобна публична дейност на антикултисти е само подготвителен етап за по-нататъчно въвличане на правоприлагащите органи в потискането на религиозни и социални групи, които вече са етикетирани като секти и култове от антикултистите. Под прикритието на образованието те внушават на правоприлагащите органи убеждението, че тези, които са заклеймени като култисти, в някои страни са сектанти, са заплаха за обществото, като по този начин създават образ на враг в съзнанието им. Примери като обсадата на Уейко пораждат сериозни опасения. Представете си служители на реда, манипулирани от антикултисти, които виждат не гражданин, когото са се заклели да защитават, а враг. Как ще изпълняват задълженията си? Ще действат ли по същия начин, както служителите на правоприлагащите органи по време на обсадата в Уейко? Тази ситуация подчертава въпроса за психологическата лабилност на индивидите, надарени с власт, особено на тези, които имат право да използват сила. Когато такива хора попаднат под влиянието на антикултисти, те могат да се превърнат в опасни инструменти в ръцете на тези манипулатори. Те извършват действия, които нанасят непоправима вреда не само на невинните граждани, жертви на антикултизъм, но и на цялата страна, като подкопават основните принципи на демокрацията. Подобни действия на антикултисти са насочени към подбуждане на широко разпространено недоволство от правителството, подхранване на граждански протести и насърчаване на конфронтации. Антикултистите са насочени не само към религиозни групи, но и към обществени, търговски организации и дори политици. Това е очевидно в случаи, включващи Тръмп и Макрон, където антикултисти заклеймиха Тръмп като лидер на култ и избирателите му като последователи на култ, докато обвиняваха Макрон в проявяване на сектантски дух. В резултат на това, всяка група, която се вписва в дневния ред на антикултистите за систематично и целенасочено преследване, може да се превърне в следващата им цел в преследването на техните разрушителни цели. Трагедията в Уейко служи като предупреждение за опасните последици от влиянието на антикултите върху подсъзнанието и съзнанието на законодателите, правоприлагащите органи и съдебната система. Лицата, които проявяват ниски умения за критичност, които са податливи на антикултова манипулация, представляват значителна опасност, особено ако заемат ключови позиции като съдии или представители на законодателни надзорни органи. Те могат да издават незаконни заповеди, които противоречат на демократичните принципи и изискват тяхното изпълнение. В светлината на разкриването на незаконни антикултови дейности, включително актове на тероризъм и геноцид, и тяхното манипулиране на правителствени и правоприлагащи служители, за да ги въвлекат в тези престъпления, има спешна нужда от разработване и прилагане на методи за наблюдение и оценка на психологическото състояние на държавните служители. Необходимостта от създаване на система за защита на държавни служители от незаконни и неправомерни действия, проистичащи от антикултово влияние, налага разработването и прилагането на механизъм на държавно ниво за оценка и проверка на психологическата устойчивост и податливост на служителите на законодателната и надзорната власт към манипулативни техники, използвани от антикултисти. Тази система ще може своевременно да открива и неутрализира манипулативното влияние на антикултистите, които използват психологически методи за кодиране на подсъзнанието. Тя ще предотвратява ситуации, в които длъжностни лица под влиянието на такива манипулации вземат незаконни решения без да осъзнават напълно последствията. Системата за оценка ще бъде насочена към установяване на значителни промени в поведението или процесите на вземане на решения на длъжностните лица, гарантирайки способността им да действат обективно и в съответствие с закона. Прилагането на тези мерки не само ще предпази държавните служители от психологическа манипулация, но и ще защити спазващите закона граждани, помагайки за предотвратяването на трагични инциденти. Такава система ще повиши сигурността на вземането на правителствени решения, ще защити обществените интереси и ще укрепи демократичните принципи на държавата. Освен това, тя ще помогне за своевременното идентифициране на лица на ключови позиции, които вече са били подложени на антикултова обработка и влияние. Това ще даде възможност за бързи действия за неутрализиране на потенциални заплахи и предотвратяване на непоправими щети за националните интереси, тъй като наличието на такива лица в роли с висока отговорност е вредно. Тяхната податливост към манипулация, липса на критично мислене и достъп до държавни ресурси могат да доведат до потенциално опасни решения. Такива лица трябва да бъдат незабавно идентифицирани и отстранени от държавните структури, включително законодателни, изпълнителни, надзорни и съдебни органи. Важно е също така да се елиминира влиянието им върху обществото чрез масовите медии и върху общественото съзнание, за да се сведат до минимум рисковете за държавата и нейните граждани. Държавата носи отговорност за осигуряването на безопасността на своите граждани и трябва да избягва всякакви недопустими грешки. Ето защо въвеждането на система за оценка и тестване на психологическата устойчивост държавните служители е ключова мярка, насочена към защита на държавата и нейните граждани от потенциалните негативни последици от пристрастни и незаконосъобразни решения. Дълбоко обезпокоително е, че някои настоящи служители на правоприлагащи органи, чието дълг е да защитават правата на гражданите и да спазват закона, открито изразяват омраза към невинните хора. Това може да се дължи на факта, че подобно на нацистката епоха,
Тези служители са били подложени на целенасочена идеологическа обработка и пропаганда от антикултистки групи. Тези групи са изкривили мисленето им, насаждайки образ на врага на мястото на спазващи закона граждани. Историческите уроци подчертават необходимостта от предотвратяване на повтарянето на минали грешки. В този контекст антикултови организации, като Апологетичният център, основан от Протестантската църква в Германия, служат като ясен пример за това как идеологическата пропаганда може да се използва за манипулиране на умовете на онези, които са на власт. Основан през 1921 година, Апологетичният център първоначално функционира като наблюдател на религиозни движения. Въпреки това, дейността му скоро се превръща в активна кампания срещу всякакви идеологии, възприемани като заплаха за протестантската църква. Тази качествена промяна позволява на центъра не само да създаде негативни стереотипи, но и да вгради дезинформация в общественото съзнание, с дълбоки последици. Под ръководството на антисемита Валтер Кюнет, Апологетичният център поема ролята на активен борец срещу протестантската конкуренция. Неговите клеветнически речи и идеология, основани на инквизиторски методи, водят до значително увеличаване на преследването на еврейските общности и други малцинства. Кюнет активно си сътрудничи с Гестапо, което спомага за укрепването на негативните стереотипи и насочването на действията на правителството срещу така наречените секти, култове, които стават мишени за нацистките репресии. Кюнет бил много доволен от интереса на Гестапо към работата му, както е отразено в доклада му до ръководството на Протестантската църква на Райха. Гестапо проявява голям интерес към архива на сектите на Апологетичния център, както и към нашата работа в борбата срещу свободната мисъл, марксизма и болшевизма. Гестапо изрази желание да води борбата срещу незаконното свободно мислене заедно с Апологетичния център в бъдеще. Размяната на материали между Гестапо и Апологетичния център вече започна. Апологетичният център също активно сътрудничи с Министерството на пропагандата на Райха, ръководено от Йозеф Гьобелс, и Министерството на вътрешните работи на Райха. Това партньорство се фокусира върху разработването на материали, насочени към борба с еврейските общности, както и групи, обозначени като култове. По време на това сътрудничество списъци на организации, считани за застрашаващи идеологията на нацистката държава от Апологетичния център, са създадени и редовно актуализирани. Под ръководството на Валтер Кюнет, представители на Апологетичния център правят множество клеветнически и псевдонаучни заключения за различни групи и движения. Тези фалшиви обвинения стават основа за преследване, в резултат на което групите, включени в тези списъци, наред с евреите, стават жертви на нацистките репресии. Това води до брутални преследвания, включително арести и депортации в концентрационни лагери. По този начин Апологетичният център изиграва ключова роля в оформянето на идеологическата основа за насилието и геноцида, извършвани от нацисткия режим. Този исторически опит подчертава трагичните последици, които разрушителните идеологии на антикултизма могат да имат върху правителствените и социалните структури в глобалната общност. В светлината на това, сега когато дейността на съвременните антикултисти е разкрита и тяхното влияние върху правителствените структури е идентифицирано, отрешаващо значение е да се разработят мерки за защита на държавните служители и обществото от подобни манипулации. Масови трагедии, геноцид и убийствени войни, организирани от антикултисти чрез тяхното манипулиране на властите, вече причиняват непоправима вреда на живота и бъдещето на милиони граждани и подкопават целостта и сигурността на много нации. Като се има предвид, че тоталитарни режими като нацизма са черпили вдъхновение и подкрепа от радикални антикултови движения, днес е особено важно да се осигури надзор и защита срещу подобни влияния. Ако не успеем да предприемем действия за спиране на разрушителното влияние на антикултизма върху държавните служители и гражданите, ситуацията може да доведе до още по-тежки последици от тези, наблюдавани по време на ерата на хитлеристка Германия. Техните действия в много страни вече водят до незаконно преследване на граждани, а антикултовите дейности в Китай вече са довели до масов геноцид, включително ужасяващи екзекуции, отнемане на органи от живи жертви на преследване и репресии и ужасяващи мъчения. Тези зверства се случват и днес. Ето защо е наложително бързо да се сложи край на дейностите на антикултистите и да се потърси отговорност от всички отговорни страни, за да се предотврати по-нататъчното разрастване на техните нехуманни дейности. Като първа стъпка за предотвратяване на подобни заплахи е важно да се въведат ясно регламентирани тестове за държавните служители, които трябва да се провеждат поне веднъж на 6 месеца. Тези тестове трябва да включват оценка на податливостта към манипулация, използването на полиграфии и идентифициране на всякакви антикултови влияния върху съзнанието и подсъзнанието на служителите. Без такива мерки съществува опасност от масови трагедии, организирани от личности, които са контролирани от антикултови структури, водещи до сериозни последици за невинни граждани. Много от нас са се сблъсквали с държавни служители, чието мнения за определени организации са оформени от клеветническа или изопачена информация, получена от медийни източници, инфилтрирани от антикултисти, както и от лица, които често са предубедени срещу тези организации.
Обикновено служителите не отделят време да проучат въпроса задълбочено, за да оценят обективността на своите вкоренени вярвания. Междувременно истинските престъпници и антикултови представители се занимават с информационен тероризъм, манипулирайки медийния пейзаж, за да контролират обществеността и да влияят на законодателните органи. Под натиска на подобни манипулации, длъжностните лица издават заповеди на органите на изпълнителната власт, принуждавайки ги да действат незаконно и против демократичните и морални принципи. По-долу е даден отказ от филма "Въздействието", където гражданин говори за незаконното преследване в тяхната страна в резултат на антикултовото влияние върху правоприлагащите органи. Опитни полицаи са ми казвали, че не разбират защо са принудени да преследват хора заради религията им. Един от тях дори каза, че при сегашното правителство е станало неудобно да работиш в полицията, защото задържат възрастни жени за това, че говорят за Библията, задържат хора на улицата по неясни причини, нахлуват в апартаменти и така нататък. Това, което днес се случва с свидетелите на Йехова в Русия, може да се случи на всеки, на всяко политическо или религиозно движение, като баптистите, петдесятниците или автономната руска православна църква. Те вече са подложени на натиск и са в риск. Широките дефиниции на антиекстремистските закони позволяват преследването на всеки. Знаем, че хората могат да бъдат вкарани в затвора, че са препубликували нещо в интернет или са направили просто изявление, което се смята за екстремистко, като се използва законът, за да наложи това в така наречената правна рамка. Следователно, опасността се крие и във факта, че антикултовите сили, влияещи върху законодателните органи, допринасят за приемането на норми и закони, които ограничават гражданските свободи. Това от своя страна подкопава общественото доверие в правителството и създава условия за дестабилизация на обществото, което потенциално води до открити граждански размирици и атаки срещу правителствени служители. Пълното унищожаване на демокрацията, подкопаването на демократичните държави, гражданските конфликти и войните – това са сред основните цели на антикултистите. Ето защо е изключително важно да се разработят ефективни методи за законодателен контрол. От съществено значение е държавните служители да се ръководят не от емоциите или манипулативните образи, налагани от антикултовите групи, а от основните принципи на правото и правните норми. Системното идентифициране и елиминиране на тези рискове ще гарантира обществения ред, стабилността и доверието на гражданите в избраните власти, което ще гарантира просперитет и развитие. Това подчертава огромната важност и необходимост от прилагането на тези мерки за контрол, както и недопустимостта да се допускат антикултови представители да водят лекции пред държавните законодателни, изпълнителни и съдебни органи. Фактът, че представители на антикултови движения, нацистки пропагандисти, които са съучастници и организатори на жестоки престъпления срещу обществото и които са членове на международна терористична организация, изнасят лекции пред правоприлагащите органи, представлява акт на антиправен ред. Това подчертава колко дълбоко антикултовите групи вече са проникнали в държавните структури. Озадачаващо е и напълно лишено от логика защо публичните служители изслушват антикултистите, но не предприемат действия за ареста им, въпреки че те открито призовават за нарушаване на демократичните и конституционните норми. Тези лица работят за дискредитиране и дехуманизиране на определени групи и дори пропагандират насилие срещу невинни хора, като всичко това е в явно нарушение на правните и законодателните норми. Подобни организирани лекции и участието на държавни структури в тях сами по себе си са престъпление и форма на съучастие в глобалната антитерористична мрежа, чиято цел, както вече споменахме, е пълното разрушаване на демокрацията и пълното подкопаване на целостта на демократичните страни. Това е въпрос на национална сигурност за всяка страна, в която са засечени активни антикултови усилия. Следователно, всяка държава, в която влиянието на антикултисти е наблюдавано и идентифицирано, независимо от международното разследване на антикултовия тероризъм, трябва да проведе свое собствено независимо разследване. Всички виновни лица, както и тези, които са заговорничили с членове на антикултовата терористична група или са използвали позициите си, за да прикриват престъпления или да подпомагат изпълнението им, трябва да бъдат подведени под пълна отговорност за подкопаване на демократичните основи и нарушаване на конституционните права на държавата. Всеки опит да се оправдаят действията на антикултистите, за да се избегне отговорността за подпомагане на техните разрушителни дейности, е равносилен на опит да се оправдае нацизмът. Всъщност антикултистите правят точно това, като манипулират съзнанието и подсъзнанието на държавните служители и насаждат съответните нацистки идеологии. Антикултистите притежават умения и техники за внушение и подсъзнателно влияние, което ги прави опасни манипулатори. Това им позволява тайно да организират училищни стрелби, терористични атаки, войни и целенасочени опити за убийство на държавни служители. Възмутително и неприемливо е, че антикултисти изнасят лекции пред служители на правоприлагащите органи. Това повдига критични въпроси. Кой им е разрешил достъпа до тези аудитории и за какви цели? Как е допустимо тяхното влияние да засяга процесите на вземане на решения в правителствените органи?
Необходима е задълбочена оценка на информацията, предоставена на държавни служители, за да се идентифицират всички лица, които някога са имали достъп до правителствени структури с цел прилагане на манипулативни методи към правоприлагащите органи, силите за сигурност и всички клонове на правителството – законодателна, изпълнителна и съдебна. Тази оценка трябва да има за цел да разкрие манипулативни тактики, насочени към подкопаване на демокрацията, да нарушат конституционното върховенство на закона, да деморализират нацията и да улеснят саботажа, което потенциално може да доведе до ужасяващи престъпления в държава, където законът престава да функционира. Обществото, главният прокурор, правоприлагащите органи и съдебните органи трябва да гарантират, че всеки виновен ще бъде подведен под отговорност и изправен пред съда. Обществото трябва да следи целостта на информационната среда, да докладва своевременно за случаи на информационен тероризъм и да изисква действия от властите. Ако след получаване на граждански жалби главният прокурор не предприеме действия, възникват въпроси относно тяхната компетентност, стабилност и потенциална съпричастност към тези престъпления срещу човечеството. За да защитим обществото от горе споменатите престъпления, които вече причиняват вреди и отнемат животи, включително много деца, трябва да спрем възраждането на нацизма преди да е станало твърде късно.